Са. Имаш ли домашен любимец? Домашен? Не. Гътна са. Руско. Ме? Как, как се загуби живота? Ами падна един Може да камък говориш отгоре. от там и да гледаш на това. Да, мога, ма не знам кога. Другия път. Камък падна. Да, падна един камък отгоре му. Би го. Лека му прас. Как се казваш? И сега, любимеца ли? Не знай, чу. Не знам. Защото не знаеш къде ходи. Аз не знам колко информация събрах и колко е полезна тя За кое говориш? на мен, на хората. За теб, Информацията всеки път ще я получат по различен начин. Ще ме виждат много често. ти философ ли си? Добре, причам. Това съм учил някъде преди. Кое? Следното изречение. Познато ли те? Да. А, Значи съм попирал от Но може някъде. да говориш там. Не, Аз искам тук да говоря. това е моят микрофон. Може да не ми да взеш моето пространство. Не ви имате пространство. Да. Не знам какво правиш тук. Кацнах. Кацна. Мгм. Откъде? Отгоря. Някъде. Аз като си летя няколко пъти падам. Ти Или можеш пък ли да си летиш? нещо като мотор. Вярваш ли в нещо? В кое? Мама и тати. Мама и тати. Няма ли да приключиш накрая? Не знам. Финиш има ли? Вашето предаване. Има. Кога? Когато госта вече е Заспи. приключил да говори. Той заспи. Това е краят.